Столетан Age. Науката за младостта в капсула. В свят, където живеем по-дълго, но не винаги по-здравословно, Green Master пренаписва историята на стареенето клетка по клетка. Столетан Age е иновативна хранителна добавка, създадена специално за хора, които искат да остаряват с енергия, здраве и жизненост. Защо да изберете Столетан Age? Забавя процесите на стареене на клетъчно ниво чрез активиране на сиртоините, ензимите на дълголетието, подобрява митохондриалната функция и производството на клетъчна енергия, повишава нивата на НАД+, ключов фактор за възстановяване на ДНК и метаболитното здраве, подпомага производството на колаген и грижата за кожата, мозъка и сърцето. Столетан Age е за всеки, който усеща признаци на умора, спад в енергията или концентрацията. За тези, които се грижат за здравето си проактивно, искат да поддържат младежки вид, както и здрава и еластична кожа и се стремят към превенция на свързаните с възрастта заболявания. Тази модерна формула съчетава най-новите открития в науката за дълголетието с мощни активни съставки, доказани в клиничните изследвания. В сърцето на Столетан Age е птеровита, патентован SIRT1 активатор, разработен от швейцарската компания Circle Scientific. Тази иновативна формула комбинира птеростилбен с пиколинова киселина, създавайки 10 пъти по-мощен ефект върху кръвните нива в сравнение с обикновения птеростилбен. Птеровита активира така наречените ензими на дълголетието, сиртоините, които защитават клетките във всички органи и тъкани на тялото. Тази активация е от съществено значение за поддържане на младостта и забавяне на стареенето. С напредване на възрастта, антиоксидантната защита на тялото отслабва, което усещаме като стареене. Птеровита значително подобрява клетъчният антиоксидантен отговор, като помага на клетките да се справят ефективно с свободните радикали. Но действието на птеровита не спира до тук. Тя подпомага производството на колаген, ключов протеин за красива кожа, здрави кости и добра мобилност. Птеровита също така подобрява функцията на митохондриите, енергийните центрове на клетките. Когато митохондриите работят оптимално, клетките имат енергията необходима за всички жизнени процеси, което води до по-добро функциониране на всички органи и тъкани. Реагев е единственият патентован НАД+ бустер, разработен от американската компания Bioenergy Science. Реагев обновява клетъчната енергия, подпомага възстановяването на ДНК и намалява нивата на стрес хормона кортизол. Клиничните проучвания доказват, че Реагев е единственият стимулатор на здравословното стареене, който едновременно повишава 3 важни биомаркера – НАД+, аденозин трифосфат и глутатион. Това води до намаляване на кръвната глюкоза, понижаване на нивата на хормона кортизол и подобряване на цялостното клетъчно здраве. Столетан Age съдържа също физетин, природен флавоноид с сенолитични свойства, който помага за премахването на така наречените зомби клетки, причиняващи възпаление и ускоряващи стареенето. Физетинът се бори с оксидативния стрес чрез неутрализиране на свободните радикали, защитавайки клетките от увреждане. Намалява възпалението, което е свързано с стареенето и хроничните заболявания. Проучванията показват, че може да подобри паметта и да предпази от невродегенеративни заболявания, като Алцхаймер. Апигенинът е друг флавоноид, известен със своите успокояващи и защитни свойства. Той може да попречи на генетичните мутации в клетките, които са изложени на токсини и бактерии. Апигенинът помага в борбата с оксидативния стрес и възпалението, поддържа здравето на сърцето и намалява риска от хронични заболявания. Може да модулира хормоните, включително кортизола, като помага за справяне с стреса и подобрява цялостното хормонално здраве. Апигенинът подпомага неврозащитата и може да подобри когнитивната функция, което го прави потенциален съюзник срещу свързания с възрастта когнитивен спад. Спермидинът е полиамин, който играе голяма роля в клетъчното обновяване и дълголетие. Спермидинът насърчава автофагията, процесът, чрез който клетките почистват увредените компоненти, което помага за забавяне на стареенето на клетъчно ниво и може да предпази от заболявания, свързани с възрастта. Той се свързва с подобрена сърдечно-съдова функция и когнитивна устойчивост. Спермидинът подпомага производството на колаген и може да подобри еластичността на кожата и здравето на косата. Столетан Age не просто добавя години към живота ви, а добавя живот към вашите години. Това е инвестиция в по-дълго и по-качествено здраве. Подари си години живот в добро здраве. Поръчай сега и се възползвай от